Здравейте! С облачно време започва и днешния ден. В почти цялата страна валежите ще продължат и днес, но ще е по-дъждовно до към обяд, а до вечерта постепенно валежите ще спират. По-значително ще вали в северо-западната половина от страната. Ще духа умерен до силен вятър от запад-северо-запад. Температурите сега са от 2 до 7 градуса. Малко по-високи стойности има по брега на морето, като и към следобедните часове в източните райони ще бъде по-полу до към 12-13 градуса, докато в Западна България ще има и места с температури около 5-6 градуса. Точно ветровито и извалежи от сняг ще бъде времените днес. Под 1000 метра ще вали дъжд, ще духа силен северен по високите открити части северо-источен вятър. Максималната температура по най-високите върхове ще е около минус 5-6 градуса, а в курортите след обед ще е от 2 до 6 градуса. По-топло от обичайното ще се задържи времето в Източна Европа, дори и в най-северните части от континента. Над Западна Европа температурите също ще се повишават и там ще бъде също по-топло. Доста дъжд обаче ще падне днес в Германия и Южна Норвегия, докато над Централна Европа ще бъде почти без валежи. Там и слънцето ще се показва на моменти. На Балканите ще вали главно в източната част на полуострова. Утре у нас валежите спират, започва и затопляне, а към четвъртък и петък вече ще има и пчеви часове. В петък на места температурите пак надхвърлят 20-ните дни, обаче ще завали отново. Очаквани промяна и при температурите. В събота ще в Северна България и планински дни, а в неделя